Всеки от нас носи дълбоко в себе си желанието да бъде полезен. Да усеща, че допринася за доброто на другите, че е вдъхновение и насърчение. Вярваме, че мъдрият човек е този, който знае много, има силата да получава, да води, да изправя кривите пътеки на другите. И това ни тласка да бъдем активни, да помагаме, коригираме, да окуражаваме. Но какво ще стане, ако всеки мисли по този начин? Ако всички се стремят да бъдат наставници, насърчители, спасители, кой тогава ще остане, за да бъде насърчен? Кой ще бъде онзи, който приема помощ, който се оставя да бъде утешен, подкрепен или обгърнат с любов? Истинското предизвикателство не е само в това да бъдеш този, който дава. Понякога най-голямото смирение е да позволиш на някого да ти помогне, да приемеш нечия подкрепа, дори да не се нуждаеш от нея отчаяно. Защото когато приемаш помощ, ти самият даваш. Даваш възможност на другия да изпита радост от добродетелта, да усети, че е полезен, че е важен, че може да обича чрез действия. Точно както ние се изпълваме с радост, когато правим добро, така и другите имат тази нужда. Да правиш добро и да се жертваш не винаги означава сам да вършиш велики дела за другите. Понякога най-висшият израз за смирение и любов е просто да позволиш на някого да се почувства нужен в твоето присъствие. На думи това звучи просто и красиво, но на практика е наистина трудно. И точно в това се крие истинската любов. Не само в даването, но и в приемането. Ще се радвам да споделите и вашите размисли по този въпрос. Поздрави от Торко. Айде, чао!